Ако имате нужда от мощен геймърски компютър, може да го направите от desktop.bg и да използвате промокода HEX за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка, използваща кода или линкът в описанието, помага на мен и канала ми. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате, сега ме е Human Fall Flat и време е да продължиме с тази откачена игрица. Така, предния път се научихме на много неща, но да видим днес на какво ще ни учат, например, като гледам ще се наложи да чупиме стъкло. Само че не знам как. Или what? А по-скоро дъски да махаме. Оу, cool. Така. Добре, значи никой не ми е казвал, но предположих, че трябва или прозорица да щупя, или да откъсна дъските. Както виждате в момента откъсвам. А, чакайте бе. Знаете ли какво? Вратата се отваря. Хе-хе-хе-хе. Така. Тук имаме. Бум! Добре. Бътава, мисля, че ако взема това, ще успя ли да щупа стъклото? Оу! Яко! Така. Не очаквах играта да е толкова яка. Така, това пръчува, че ще трябва да го мръдна от тук, защото... Май няма да мога да мина. Така, отворихме си вратата. Време да минаваме нататка. Така. Оо, е, сега може би се налага да карам кран. Чакайте. Абе, врат, айде бе. Ех. Ай, пичо, аз това го мърдам бе. Аз изобщо моля да го мръдна. Това се върти. Какво трябва да е това? Механизъм? Или какво? Мога ли да го движи или само го въртя? А, движа го бе! Защо ми се струваше, че само го въртя? Охара бе, брат, чакай ще мина за тебе да те бутам. Ох, то пак така още по-зле. Защо по дяволите не мога да го мръдна? Чакайте, имам идея. Аааа! Фейл! Е, това е готино, падаш от тука. Добре. Предполагам, че това трябва да мръдна, така че да скочи да се хвана за онова. Но... There is a problem. Това е това го мърдам. Трябва да подскачам като пълен идиот. За да го мръдна това 2 см. Просто what the fuck. Гледайте. Значи това е наистина много ядосващо. Човек може да... Fuck. Така. Айде. И сега. Халелуя. Oh yeah! Направи го мега джъмп! Между другото... Я да скачим тук. А, фак. Аре бе. Моли да го хвана. Оооо, ея! Ей, тази тука стена трябва да шупа. Да. Правилно. Сега обаче. Ще успеем ли? Добре, успях. И добре бе. Днеска би върви. Това е готино. Кул. Сега имаме проблем. Тука се хлъзгам. Не знам какво да направя. Пичове. Това не знам дали така се счупило. Аре брат. Това не знам дали просто така се счупило или е така трябвало да стане. Но в момента... О, да!
да щупа стъклото с нея? Ноуп. А, мога бе. Добре. Така, и сега трябва да докарам оня там. Кашон. За да активираме бутончето. Така, качваме се. Да, понякога доста изнервяща играта, но е готина. Ох, сериозно! Са от тия стъкла, как да сложа това? Добре, надявам се да си остане така. А това всъщност за какво ми беше? Аз трябваше май нещо от тук да направя, че читнах леко. Аха, сетих се май какво трябваше да направя. Аз май трябваше и така да се катеря. Или... Буде да знам. Направихме го така, че да не му обръщаме внимание на това. Сега... Опа. А, what? Ама, това се затваря! Добре, и сега, аз какво трябва да направя в случая? Тук това не го разбирам сега какво трябва да направя. Чакайте, там има нещо. Пичове. We have a problem. Нямам никаква... Аха, сетих се, май. О, да. Кой да предположи, че това нещо се мърда? Ама, първо трябва да го дръпнем надолу на макс. Fuck you, бе! Това не може ли да го заклещиме някакво? Чакайте. Ох, много мразя така. О, сетих се как. Арде, брат, сериозно ли? I'm genius, oh yeah. Добре, тук стана интересно. Jesus, what? Това трябва да го докарам до тук. Уоу. Тей. Добре. О. Така. Сега да предположа, че от тук някъде трябва да се кача. Yeah, bitch. Не! Обърках копчето! Добре. Откъде? Има по-голям шанс да се качиме май от тука. Да. Така. Тука.
Сега трябва да хванеме този баталески куп. Да се върнем. О, oh, yeah. Давай! Давай! Браво, бро. Се върнем и сега лекинко. Да го докараме на тука. Ама трябва лекинко да е. За да не го обърнаме. Сутим едно единствено такова купче. Ох, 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 ох. Люшка се, люшка се, люшка се. Съвсем мъничко. Добре. Бинго. Така. И... Вуала! Направихме го и това. Брат, тая качва се. Айде така. Време да се катериме. Ох. Нещо катеренето не му е лесно вече. Напълнява е! Станали сме дивели хора. Ужас, така. Давай, брат, набирай се. Та да скаса, да предположи, че трябва да я махна. Фак. И сега какво правим? Ужас. Добре, има опция да дойдем на тук. Защо изобщо ми е дадена тази опция? Абе! Ужас, аз се върнах на майната си чак, бе! О, не. Я. Дело ме върна там, дето си бях, защото... А, добре. Така ме връща. Дап, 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 дап. Ама сега... Имаме сериозно проблемче. Много назад сме в момента. Всъщност, по-скоро... Фак. Аре де, брат! Ох, да те фака ми! Какъв си ти, бе! Пичове, ще откача тука. Сериозно, това е много. Давай, брат, набери се, бе. Прекрасно се набрах. Право, ево. Добре. Да предположа, че ако... Това съм го мърдал, съм мърдал и нова там. Но там нищо не се мърда. Съвсем отделно е. Ах, добре. Но как да го мина? Ава съм бил много зле. Тук си има някакъв туториал. Another wall, Ау, това може да се щупи. С този камък. Пак. Има проблем, камъкът е много голям. Добре, ако го взема с две ръце. Брат, не си чешай задника. Оу, я. Оу! Изкъртихме всичко! Да, и това не е такъв блок, така че сега това ще го пусна просто и това ще щупи онова там. Нали? Да. Да, проблем е как да го мръдна това. Просто ще го повдигна. Не беше много трудно. Бум! Добре, днешното ниво е много готино. И много, много гадно. I'm going down! Пак обърках. Обърках мишката за пореден път. За жалост.
почивка. Давай, брат, ставай. Ставай, не е време за почивка. Утре ще почиваш, чакайте. Първо ще мина от тук обаче. Струва ми се по-готино място. Да, what the fuck. Добре. Проблем. Тук малко трудно ще се задържим. Това е твърде, твърде тънко. Ето казах ви! Ставай бе! Ставай, че ще щупа главата. Така. Ох, какво направих аз с това бе? Добре, брат, ставай. Какво направих? Това се завъртя на... Никаква страна. О, добре, качих се. Така. Давай, жабо! Давай. Брат, сериозно ли това не мога да изкачиш, бе? Така. Предполагам, че това се отваря. Но трябва да има някаква ръчка. Имаме бутон. Че... Добре. Oh my fucking god. Oh my word. Oh my god. Дай, брат. Айде! Ох, ти бавно развиваш. Нали трябва да паднеш, бе? Добре, това не трябва ли да падне? Ох, ще ми щупи главата. Ох! Ау! Колко съм бил умен. Така. Давай. Давай, Владимир. Това се дърпа. Оф. Обичам да бутам, не да дърпаме, брат. Така, тук обаче имам отново стъкло. Това стъкло с какво? С главата ли си го щупа? Това е врата, бе. Опа. Не бях аз, ако някой пита. Гледай го, къде ще се хване? Абе, затвори вратата. Плиз. Това е... Дай, брат, мушки са долу. И ти... Е, брат, сериозно ли не мога да се мушкиш отдолу, бе? Е, какво са? Аз обвиснах като пълен идиот. И не мога да се прекача. Хора, кажете ми как да не откачи човек. Ух, ти мала кретар дясъл. Герой. Идваш с мен. Фада. Ще те мъкна, фада, да. Хайде бе. Е, брат, сига бе! Йей! Минахме го. Това са ще ми почет се под... Нищо. Добре, сега какво трябва да направя тук бе? Аз тук мога да мина и по този път, нали знаят? Оу май... Фак. Добре. Тарзан! Това беше готино. Сега имаме един малък факан проблем. Това е как да го сложа без да го изтреса. Как да го сложа без да го изтреса, като това се движи като неандерталско. Добре, хвърлям се просто.
Спокойно, без паника, без паника. Всичко е под контрол. Може да се забавиме, но всичко е под контрол. Стай бе, шефе. Тая игра, ако я превъртат, това ще бъде много готино. Защото ще откача просто докато я мина. Така, идва с мен. Отново. Айде бе, това има край, няма ли? Хора! Да. Нека предположа, че това трябва да го взема и да го сложа на крика. Просто... Защо е, че ще е сложен този крик? И... Точно до него са ми сложили такова. Просто е очевидно, че трябва да се направи това. Плюс друго аз не виждам какво мога да направя. Ах, факан крик! Чакай сега да ходя да дъпна пак от тука. Ох, аз съм се хванал. Така. Толкова би трябвало да е достатъчно, за да успея да се кача. Fuck my life. Още мъничко. Добре. Това вече трябва да бъде идеално. Просто вижте това на моето ниво. Добре. Easy. Брат, ай бе, може да се качи, качи способата без... Ох, трябва сърцете ли бе? Ох. Неандерталец! Аре бе, качи се бе! Бабичка такава! Този ми лази по нервите! И сега как да изляза? Е моят въпрос. Клаймбър, получих нов ачивмент, брат. Тос клаймбър си го взимайте, не ви трябва. Аз не искам да бъда такъв. Качи се бе! Да, и сега как да се кача там, освен ако не бъда... Просто... Освен ако не бъда Спайдърмен, аз тука не виждам начин да се кача. Ама то мога да бъде Спайдърмен, бе. Оооо, доживяхме да видиме края на този мап. О май гад! Следващия път видяхте ли какво ни очаква? Да се остане за следващия път.
Това, хора, ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви е харесало. Нивото беше брутално гадно. Ако ви е харесало клипа, харесайте го след клип коментар и се борите за моят канал. Зарам си те всеки ден. Бори чак с мен, но ще си ми се клип. Чао!